Бях на едно участие в Троян преди 20-тина дни. Да. И много се изненадах, защото бях в една дискотека, която беше адски пълна и млади момичета и момчета на 20-22 години мислят от моите старите песни, които аз съм забрал, че съществуват. Включително аз... мои, наши, твои. Много се изненадах от това. Не, беше... моите не ги пипай. Що? Защото аз имам мои песни, които си мои. Аз какво общо имам с твоите песни? Ти си имаш 2-3 албума, значи, така, когато, аз си мой. Когато... в началото на предаването шегуваш ли с моята песен Няма любов, не, чийто автор е Цветан Недялков? Напротив, аз на Цето съм голям фен, освен това трети кача, че той направи много за това парче, дето сега ще чуем малко. Тогава не коментирай моите песни, ще коментирай защо своите. Защо да, като ми искат песни, като не, не, не и не. И аз не, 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 не и не. Сега, и аз ти казвам, Георги, моите песни, не, не, не и не на моите песни, когато ти ги пееш. Аз на... Аз... Да, да, да и да! Добре. На твоите си песни. А ти моите песни, като пееш, аз викам ли ти коя не, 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 не? Коя песен съм пял твоя, бе? А ти рай. Коя? А ти рай беше направил за Сашка Васева. Ама ти ме е взема. А Сашка Васева ще повече. Като мелодия за Сашка Васева. Аз ти я взех, защото имам това право. Значи, сега разбираме се така, господин Трифонов. Следващия път, като не ми поиска... Не ме господин, освай. Добре, може ли да минем на ти? На ти ми говори. На ти ми го... Знамята. Знамя. Аз съм по-полк. Другия път, ако ми пуска до някъде твоя песен, ще няма ти звънна. Няма да ми пипаш песните. Ще... Ей, аз си пея моите песни, ти си пей твоите.